Уважаеми зрители, знаете, че си имам една хубава количка и още по-хубаво екипче, с което пътуваме над лъж и на шир, за да търсим интересни истории. Така попаднахме в Румъния, в едно българско село, Балени. Макар вече 2 века местните в училище да се учат само на румънско, чет мое писмо, нашите хора и до ден днешен си говорят български език. Представям ви 6-ти епизод от рубриката «Животът на село». Балени. Голямо, хубаво село в Румъния. Българско село. С позабравен език, но непокътнати обичаи, български гозби и обаяние, което не може да скрие ни една черна забрадка или изплетен елек. Защото България не е непременно на жълтите павета, нито сиянието на крайпътните реклами и блясъка на модните подиуми. България е там, където има печени чушки, казани с лютеница, малко ракийка и усмихнати хора. Необикновени в своята обикновенност, специални в своята непретенциозност. Снимахме за рубриката «Животът на село». Та ненадейно се озовахме на това място. Гледам, аз един дядо тук ми маха през улицата с един български калпак. Викам, ще да е българин. Идвам да... Здравейте! Добър ден, на български говорите ли? Добър ден, малко така, колко можем и ние да говорим по български. Ма не сваляй калпака, виж какъв хова, заради него спрях. Благодаря ви. Да седна ли? Седнете, моля ви. Ох, че хубаво. Много хубаво. На припек така. На припек. Така се да сте българи, кога е празник. Излизаме така на пътя, на пейка, седим да си поговорим малко така, неколко неща за работа, кой какво се занимава и други работи. Другите работи, дето все обсъждат, политика и безпаричие. Но все стигат и до болезнената за тях истина, че са последните, които говорят български и свободно. Поизчезват им думите, все по-трудно им е да се изразяват. Сред българските и влашките думи се настаняват. На първо ние сме румънски граждани. Така е, ама в сърцето ние сме съчувстваме българи. И аз обичам много да се чувствам българин, що каза един всичко цяло. Аз съм българин от калпак до ногтите. Аз си говоря дома български, се гордеем с това, с моят нос. И искам и по-нататък моите деца и моите внуци, ако дай Боже да имам и внуци, все така да си говорим български. През 1830 година тук се заселили нашите предци, бягайки от тежката робия в България. Градинари станали, най-хубавите зеленчуци започнали да произвеждат. Иначе не се оплакват местните тук, научили са най-важния урок на демокрацията. Който работи, ще има. Който не работи, ще е беден. Много хубави къщи гледам аз това село, като богати къщи ми се струват, така ли е? Ако се разхождате малко по селото, ще речете, това не е село, това е като един малък град, едно градче. Да. Да, хората работят са много работливи. Парниците са навсякъде тук, като покрито с полиетиленово на метало е село Балени. Във всяка къща тук се отглеждат зеленчуци. Къде за домакинството, къде за да продават на пазара. Какво правите тук? Как живеете? С какво се занимават нашите хора? Най-много земеделие, производство на зеленчуци, всекакви сортови зеленчуци. Домати, парладжани, чушки, люта чушка. На лютите чушки, чурбаджийските, тук им викат българки. Тях най-много слагат в боба. С такива простички гозби растат децата ни от време оно и с много работа на полето. Това ми казва баба Еленка, която ме вика през пътя да не спира, че чушки ми е донесла да ми даде. Туриш това опечено, па го скърцаш там. Е фуарте добро. С качамак. Ма ми ги подаряваш? Да. Това се ви давам. Много ти благодаря. Ще си ги накълцам, да ги нарежа и с малко чесън. И копър може да сложа. Опечен. Да ги опека? Да, ги опечеш.
Чухте ли, скъпи приятели? Малко нарязани опеченки, малко чесън копър и спомен от баба Еленка, от балени. Де когото попитам, все за кърската работа ми говори. Едни се оплакват, че е тежка и неблагодарна. Други се радват, че имат поминък. И той не е от днес и вчера. Зеленчуците, както ви каза, много парници. Парници, видях, Да, това е нещо от 70-та година по-насамка, така. И от по времето на соца се беше с парници, бе, ама по-малко. Липсва ли ви нещо от времето на соц? И как да ти кажа нещо, за мен лично, и тогава, като и сега, много работи, много неща, позитивни и негативни. Ето, живота е така. Аз мисля, че в България си така е. Много хора плачат за Байтоша, ама не много. Разбира се, че не много. Така го и тук. Тук плаче ли някой за Чаушеско? Не знам. Не знам. Точно. Не си видял сълзи. Не съм точен, така, много точен. Не мога да ти кажа строго колко души реват за плача за бившия диктатор, нали? Здравейте! Здрасти! Здравейте, Сарамуна. На български, ако обичаш. На български. Българин разбрах, че си. Ми съм българин, да не се разбираме ние муждиназе. Муждиназе, къде отиваш? В дъртите. В дъртите. И как празнувате? Как празнуваме? Едно вино, едно ракие, И малко пръшки. пръшки, мич. Да. Откъде знаеш български? От дъртите. Дела Страбун, от дъртите. Къде са те? Дек са дъртите? Да. И сика си тръгна. Умрея. Как не знаете? Сите знаеме, сите. Ах, че сте хубави. Българки ли сте? Български, да. Ма вие сте като сестри, бре. Тие са моите момичета, двете. Само две момичета ли имаш? Най може една по-малка. Какво от българските обичаи пазите и до днес тук? Какво готвиш, например, ти? Фогочи. По всичкото. Българско ястие? Да, и сармале, и чорба, картофи, зели, всичкото готвим. Карта бош, кърнаци, всичкото готвим. Чухте ли, уважаеми зрители? Сърма, зеле, чорба, всичко си готвят, каквото и ние си готвим. По всичкото готвим. И ру... Шипар, колен кокошки, всичкото готвим. Колят прасе, колят кокошки. Ние баш такова не готвим в града. Какво идете ви? Какво готвите? Суши. Суши? Не дем ние суши, не. Не. Дека гледа има телевизора. Какво? Дека гледа има телевизора. А гледахте, имате ли вие български канали? Не, имаме. Какви българи сте без българска телевизия? Имаме антена тук, сателит. От наш по не сочи българска телевизия. Ще ви насочим ние. Трябва да си гледате българска телевизия. Хубав ли ви е живота на село? Работим много, па не сме платени добре. Ми поканиха ни в един дом, който аз нарекох румънски. Те казаха, не, български дом е. Ела да видиш тук какво е. И ще влезем малко да видим една къща набързо, без да ви притесняваме. Хайде. Хайде. Ти как... Язе, жената и две деца. Добре. Децата имат ларен те още по две деца. Аха, Значи имаме... имаш внуци. Да. Ма си знаете български, кой ви учи? Знаеме от нашите дръти. Така си приказваме тук, така си приказваме тук от дрътите. Гледам интересен стайлинг имате. Еднакви. И слабички сите. Уважаеми зрители. Са кревешки, са. А вие така по модата вълнувате ли се?
Кой иди ми ние на една сватба, на ономастика, sau că să vică, să нагласи мие, să кофисаме, să аранжисаме, си дома седим така. Това ми е много сладко. Се кофисаме, се аранжисаме. А сега от дома си седите така. Сега дома седим така, да. О, така. Кое ви е любимото българско ястие? Фриптура, гратара. Това не е български. Не, печенина. Печенина. Картофарник. Картофарник. Правите баница вие там. А не бе, правим, виж. Личи. Не правите баници, не знаете да правите баници български. Абе, как да не знам? Знам, тук ми казаха, че ги правите сладки с захар. Да, с захар, с яйце, с сирене. Сирене яйце, да. Добре, ами хубаво. Благодаря ви, че ни посрещнахте в двора на къщата си. Да бе знаиле, ще ви направим баница. Ми го не знаем. Да бе знаиле. Да бе, що не ще обадите кози наинте? Ами защото По-напреде. искахме така ненадейно да дойдем да видим наистина какъв е животът на село, без да ни очаквате, без да сте приготвили баниците. Ей така, да видим как живеете вие тук. Да. Знаете ли за мен какво е по-важно? Че сте запазили усмивките си, че сте ведри и като че ли добри хора. Това е за мен по-важно. Баниците, оставете ги тях. Добре, благодаря ви много, че бяхме заедно. Благодаря ви. Довиждане. Довиждане. Ай, дай бе Господ здраве и на сите булгаре, да са брайча с назе, добри.